Здравейте! Намираме се на Лидъл Боян Вълдранов. Не бачка така. Добре. Стой се. Ще снимам, обаче врате са кръки, аз не знам какво правя. Тъй, сега ще покажем измамите. Тук има шоколади на промоция, но всъщност 2 лева, виждате. 2,23. Те са на 2 лева, те са на 2,23. Пак са на разпродажба, виждате ли? Друг кош аз нямам. Чай, че тук има хора пред мене. Стой. Другото, което ще аз снимам, ще снимам един тонът на друго, който ще снимам. Тук мога да видите. Донатите предния път 89 стинки на долу, да няма забравя тук един донат, снимам, че някой да прави. Я чакай, няма никакви фликчета. Трябва да ходя сега в другата страна да си дела. Снимамници. Как да удреш от този телефон? Никак. Няма камерка отгоре да снимам. Тази да. Една камерка. С този телефон не мога да снимам вече. Или другия вариант от джоба да го оставям, а там пак няма да побере, защото е много голям. Дай да снимам. Докато взима един донат, ще ми се изкривят телефоните, ръцете и всичко, каквото всеки лап. Ако правите преди в другия ми канал, не знам. Ето сега тоната ще падне. Ще ме накрая да го изям от земята. Стой, че направо не знам вече къде съм вправя с този телефон. Добре, успяхме да взема тонът. Успешно парите ми в ръката, телефонът ми е в ръката, не знам как го прави става това нещо. Нека да спрем клипа направо.